Имаме мравки вкъщи. Купили сме ето това. Не работи. Или поне му трябва доста повече време. Затова направих един коктейл от лимон, лайм и чили. Честито! Напръсках на местата, на които смятам, че да излизат. Обаче започнахме с Майкъл да кихаме здраво. И му викам, че най-вероятно ще изгоним първо себе си от къщата, преди да изгоним мравките и така. Без да искам, докато бърших пото, забърсах тази мравка, може би има препарат по нея. Но я донесох близо до... Ей! Защо си мисля, че ни помагат? По-скоро се опитва да... Окей. Помагат ли? Надявам се, не се опитва да убият. Добре, помагат им. Значи правилно съм постъпила да я донеса при останалите мравки. Позабърсах я. Да е по-сухичка. Добре, значи... Не съм сигурна. Помагат ли... Или се опитват да я замъкнат някъде като храна. Но... Хора, това е... Доста странно. Между другото, мравката е все още жива. Ще повъдна тук нагоре. Какво се опитва да направи? Окей, добре. Мисля си, че ни помага. Не знам защо си мисля, че ни помага. Качвам я обратно на хартийката. Така. Духнах я и тя се върна обратно на хартийката. И сега ще я наблюдавам за известно време. Окей, реших отново да... Отново да доведа други мравки при тази. Защото започвам да стои неподвижна. И сега ще видим дали ще помогнат. Мислех си, че ще я насърчат по някакъв начин. Да се движи. Ох, че съм се изключително зле за... Освен, че съм е наранила. Май. От вчера съм започнала. Написах отговори на две съобщения, три и нещо се замотах. 16 май, хора. Сядам на компютъра, запретвам ръкави и да отговоря на всички съобщения.
прочетох около 4-5 до този момент, отговорих на няколко и наистина ми стана много мило, много драго и малко мъчно, да не кажа много, не искам да бъда толкова емоционална на първите 3-4, защото предстоят още около 100 съобщения и може би до края вече ще бъда разплакана. Много благодаря. Липсвате ми много. Обичам ви. Страхотни сте. Хайде. Продължавам. И днес трябва да отговоря на всички. Да направя ни метрички. Обаче сложих тестото да се приготвя във фурната за хляб. И също така да. Ще ви заведа на разходка в Хадингтън. Тук ми пристигнахме. Това е едно малко много сладурско градче, което обичам да посещам най-вече заради магазинчетата. Майкъл идва тук на фризьор. Опс. Майкъл идва на фризьор. Аз идвам на лек шопинг. За жалост е 5:20, което ме навява на мисълта, че може би е затворено. Сега ще ви покажа. Това ресторант ще изглежда добре, не сме идвали между другото. Още една банка. Е, сега изглеждат банките тук. Ой, спряхме от другата страна на търговската улица, по принцип спираме на центъра. Това ще някаква спирка да посети. Маркет Спенсър. Това е готин магазин, нещо другото. Мен много ми харесва. И да, децата се закачат. Много готин чарите шоп. Супер! Само, че затворен. О, DPD. Точно тях чакам. Днес имам пратка. И получих съобщение, че трябва да дойдат между 7 и 8 часа. Но още рано. Хадам ви вън, като пресичам честия телефон. Добре, тук не е най-красивата гледка. Но сега ще пристигна центъра. И ще ви кажа Хадингтън. Стига отвратително. Пресякох и те поминавам и някакво момче си беше отвори вратата и смърти и на трева. Гнусно ми е. Не мога да съм политкоректна, всички, които пушат трева. Ами, не сте им приятни. Наистина не сте им приятни. Миришете гадно и сте неадекватни. Да, и не ви харесвам. Чиперс. Такива малки магазинчета има навсякъде. Спълни с всякакви сови. Оле, зайчето, човек. Искам го. О, има още едно. Много обичаме зайци. Много такива малки магазинчета има, които са пълни с всякакви джамджорики. И с сувенири. Сега ще излезем на по-главна улица. Окей. Галерия. Галерия ли е това? А, не. Библиотека по-скоро. Книжарница, да кажа. Тази книга много ми харесва. Страхотна е. Страхотна. Добре. А, ето зайците. 75 паунда за заек от бетон. Честито. Градинарски книги. Много обичам тези сакси. Бих си имала една така вкъщи с кеф. Имам един малък съндък. Обаче бих искала да имам или поне 2-3 още като моя малки. Защото градината ни е насипана с чакъл и не мога да си посъдя.
фризерш между другото, барбер. Тук за колелета. Това друго има. Още един фризерски салон. Този е пети, мисля, до момента. Ключар. Да спасим детето. Никога не съм идвала в този магазин. Няма и да отидем с това движение, не ми се пресича в момента. Завъртаме и се връщаме обратно, общо взето. Това беше улицата с магазините. Срещнахме Майкъл, който отива да обърне. И ще срещнем по-късно, той, както казах, отива на фризьор. Аз продължавам с разходката. Няколко празни магазина, това какво е? Ресторант. И отново фризьорски салон, козметик, маникюр. Да, маникюр. Да не повярваш, че не е фризьорски салон, но за сметка на това пък това розово трябва да е фризьорски салон. 100%. Между другото, това е магазин, който аз гледах преди. И докато се усетя и го взеха. Лош. Изглежда ужасно в розово. Изглежда много ужасно в розово. Я да видим какво се случва вътре. Ами, може ли са някакви усилия, както гледам? Защо? Столовете са много хубави. Какво е му? Маникюр. Правят маникюр. Ами, това не е много добре. Тези устни. Много ми харесват. От какво са направени? Не знам, но ги искам. Буквално ето там среща има същото ателие. Чак пък да не мога да насмогнат на клиенти. Мисля, чак пък да не мога да насмогнат на клиенти и да... Хай. Кученцата. Ето тук още един фризьорски салон. Този е 6-ти. Да. В момента сме на другата улица, която отгоре. Тоест те са две, една до друга. И там някъде ще се шмугна да пресека и отивам при Майкъл. Но ще видим до края на улицата колко още фризьорски салона ще срещнем. И тогава. Ето както казах, магазинче. О, алармът им работи. Храна. Навсякъде има джунери, сандвичи, фиши, чипс. И общо взето това е. Грекс, това са като нашите търновски Мариус. И в Търново има някакви сандвичи. Не знам като кодро Събуей. Да, причат на Събуей, но по-евтин вариант. Някаква ще трябва, отврат. Мирише ужасно. Мирише ми на потен циганин, честно. Това е още една малка. Работилничка ми се да кажа, но не, това е фото. Да, супер, видях. Видях кой е тръбомана, ето там. Блякс. Добре, и посличам и се връщам обратно. Това е другия магазин, който ми харесва. Още един Charity Shop. Това огледало пръсва. Супер съдморско е. На мен много ми харесва такива сервизи. Между другото, мой е подобен. Имам голям сукник също така. Това е нещо, което се заслужава. Супер, яд ме хвана, че не дойдох по-рано. Ми така, който спи след обед. Губи. Това е центъра общо взето. Бутс, това е аптека. Тук продължението на магазина. Нищо особено по-натам. Само магазините. Е там още един. Къде беше той? Стоизолята в... Да, ето го, Оксфам.
другия чарът и шоп. И той е много готин, той пък в дълбочина е доста по-дълбок, не е широк, така че няма да може да видим кой знае колко неща, само каквото е на витрината. Ехе! Красиви са доста добре тази витрина, много ми харесва. Добре. И други фенове. Тази картина ми харесва, но не е картина, но е точно. По-скоро е снимка. Ей, това е готино. Това се заслужава, да. Това е до моята част. Бих си го взела. И... А, добре, чайна. Интересни такива доста китайски неща. Почнем тези фигурки. Да, доста чайни витрина. Това много ми харесва. Това определено е мое. Много ми харесва. Харесвам този стил, но дума ми не е подреден. Не е подредено определено в точно този стил. О, много ми харесва и тази база. Продължаваме с разходката. Искам тези гъбки. 14 паунда едната. Сигурно едната. Много обичам цвят горчица. Чилечката мая. И тюркоаз много харесвам. Хубава витрина. Много добре наредена между другото. Сега отиваме на една друга уличка. Там няма твърде много магазини, но спомням, че имаше един бутик за дрехи. Естествено ще бъде затворен. Това би трябвало да е библиотека. Или, да, музей. Архив, библиотека и музей. Изглежда много интересно. Аз съм минала друг път, но никога не съм влизала вътре. А, какво е това? Magical Place for Children. Детски център. Най-вероятно за игра. Какво друго? А, още един фризьорски салон, да не повярваш. И е пълен с клиенти. Там, където оставих Майкъл сега, между другото. Имаше хора и той остана да чака някакви деца. Представете ли се вече е... всичко е за... Ето въпросния бутик. Така изглежда, прилича на бутик, не ми прилича на charity shop. Да, бутик. Baby gifts. И чакше един мъж да си тръгне. Някакви деца. И още не е дошъл неговия ред. И е пълно с фризорски салони посредано. Много ми харесват. Тези фигурки по Берлик Апон Твит. Има една врата с едни кучета, много готини добермани. Две статуи, аз някъде съм ги снимала, трябва да кача снимки. Ще покажа, много са готини. Но много ме впечатляват такива малки детелчета. Тук е и съпъсрено с подобни. Ето общината. Ето там, с украинското знаме, общината. Разбира се. Ето така може да разберете кое е общината. Само, че ние не сме в Украина в момента. Да. Тада. Честно, не. Сори. Обичам гарвани. Ех, красавец! Айде да поседна тук. Поговорим малко.
и да ви споделя моето мнение за Украина, хора, войни е имало, има и ще има битки на битово, на битово ниво, на държавно ниво, на политическо ниво, на икономическо ниво и така нататък. Никога няма да живеем в абсолютен мир. Това съм убедена. Или поне това ще се случи с няколко стотин години, след като, не знам, извънземните дойдат и не промият мозъците, решим, че не сме егоисти и че нямаме нужда от толкова много материални придобивки, обичаме ближния си и така нататък, което в момента аз не виждам как ще се случи. Но да се върнем на темата, какво се случва в Украина. Каквото да се случва е на ниво държавно. Това, което на мен не ми харесва, е защо хора на битово ниво се намесват. Аз съм руснак. Нормално е аз да съпортвам своята държава, без значение дори дали е права или не. Гъжа спортвам моята държава. Но защо България, да речем, се намесва? Защо другите държави се намесват по този начин? Без да предприемат абсолютно никакви конкретни действия, а само така морално. Тоест, ти карат хората на битово ниво да не се харесват. А също време те се опитват да продължават да търгуват, да имат добри цени, да се запазят по някакъв начин изгодните сделчици и така нататък. А ние хората на битово ниво почваме да се караме, да се мразим и да си противоречим един на друг и да можем да се понасаме. Което е трудно. Но точно това се случва. Другия магазин, който обичам да посещавам, но има много интересни неща, но е затворен. И той е затворил днес или изобщо не е отварял, не знам. Да. Тана ми жал за тая махичка, къде е заклещена вътре. И не се знае от кога. Не се знае от кога не е яла. Това е уникалния пътък, номер 6. Моя номер. Ох, обичам тези обувки. Аз мисля, че трябва да ги имам. Keep on hoping somehow we can make this all right. Just keep on trying.